Здравейте на всички! Добре дошли на вебинара Обновен дом с малки сметки, лесно и за всички. За сега виждам сме се събрали около 25 човека. Накратко ще започна с техническите подробности и с представяне на организацията за земята. Като технически подробности може да задавате въпроси в Q&A панела и там да се обвотват въпроси, които смятате, че трябва да бъдат отговорени накрая по време на Q&A панела, за който ще останат около 10-15 минути. Също така, самия вебинар се записва. Може през цялото време също така и да пишете в чата, ако имате някакви въпроси или технически затруднения. Също сме на линия. Накратко за Земята. Това е една независима неправителствена организация, която работи за един природосъобразен и равнопоставен живот на планетата, без експлоатацията на хора и на природа. И имаме различни тематични направления, по които работим. Те са енергия и климат, нулеви отпадъци, въздух, икономическа справедливост и част от колегите в тях, които работим, сме се събрали за да организираме този вебинар. Той всъщност е в рамките на инициативата за гражданския мониторинг на финансирането на зелената сделка, чиято цел е по-прозрачното и по-справедливо разходване на публичните средства. Ще ви представя колегата Светослав Стойков, който работи доста по-задълбочено по темите за енергийна ефективност и сградно обновяване, който ще бъде и модератор на този вебинар. Заповядай, Светлю, разкажи малко повече за самия вебинар, какво да очакваме. Здравейте, здравейте на всички. Радвам се, че сте с нас днес. Да, аз съм Светослав Стойков, работя в Екологично сдружение за Земята, водя кампанията за сградно обновяване вече от няколко години на организацията. И защо сме се събрали днес? Днес сме се събрали да си поговорим за сградното обновяване, специално за сградното обновяване на многофамилните жилищни сгради по Плана за възстановяване и устойчивост, последните програми, първият етап, който приключи преди няколко месеца, и втори етап, който преди няколко дни беше удължен за втори път, който приключва в края на месеца на 28 март тази година. Работим по темата доста усилено в последните няколко години, специално по темата за едно гише. Това ни е една от темите, които сме се концентрирали. Какво означава едно гише? Едно гише в сградното обновяване означава място, където гражданите могат да отидат и да получат цялата необходима информация, както и подкрепа за кандидатстването за програми за подобряване на енергийната ефективност в техните жилища. Съществуват центрове едно гише от най-различен тип. В момента си говорим за центровете за едно гише за сградно обновяване, като през последните няколко години, откакто едно гише беше включено като реформа в плана за възстановяване и устойчивост, още в първите му версии разглеждаме доста подробно темата. Правили сме препоръки как да се структурира. Разбира се, днешните панелисти могат да ни кажат и доста повече информация по темата, но имаме кампания, която работи по темата, и в тази връзка направихме в рамките на миналата година, ако не се лъжа, 7 или 8 срещи на живо с хората, за да ги запознаеме с възможностите за кандидатстване по програмите по плана за възстановяване и устойчивост, и да бъдем тази връзка между граждани и институции, защото в много голяма част от случаите процедурите по кандидатстване са изключително сложни, тромави, и крайният потребител, крайният гражданин, който се интересува от кандидатстване по определена програма, просто не може да се оправи в документалния хаос.
Съвсем накратко е това. Направихме и към края на миналата година няколко видеа. Заснехме до тогава съществуващите центрове, енергийни центрове тип 1 обичай, като можем в момента да видим Ива да пусне промоционалното ни видео за 1 обичай в Бургас, едно от първите, които стартираха в страната, за да може да научите малко повече информация от хората, които го движат. И след това ще продължим с вебинара. Енергийният офис отвори врати през 2023 година като физически офис, иначе преди това съществуваше още от 2022, но тогава беше просто един имейл и един телефон. И след отварянето му много бързо хората го разпознаха като мястото, където могат да получат актуална и точна информация за различните програми, които финансират мерки за енергийна ефективност и ВЕИ. В момента, в който се отвори енергийния офис, съвпадна с обявяването на Националната програма за обновяване на многофамилни жилищни сгради. И колегите в енергийния офис, сме да кажа, че изнесеха цялата работа по консултиране на Сдружението на собствениците, подготовката на документи. Най-активно участие гражданите вземат по отношение на санирането, а във връзка с плана за възстановяване и устойчивост. Там имахме най-много казуси, свързани именно с подготовката на документацията, чисто административно, технически, а дори емоционално, тъй като имаше много казуси от сорта на липсващи хора, апартаменти празни, от години не се познават съседите. Другите програми, с които работим в офиса, основно са подмяна на неефективен източник на топлина за ефективен такъв и възобновяемите енергийни източници. В програмата за подмяна на уредите, там по обясними причини хората най-много желаят климатици, да бъдат подменени техните уреди с климатици поради цената на тока, като най-ниска за момента. А при програмата за енергийните източници най-голям интерес има в селата и еднофамилните къщи в Колята на Бургас. И не само, звънят и от други места, други градове, които явно няма там такава точка като нашата, която да им помага в консултирането. Желанието ни е да надградим услугите, които предоставяме към момента, като започнем да консултираме граждани и бизнес с по чисто технически въпроси, като изготвяне на енергийни обследвания, даване на съвети за гражданите за материали за изолации, различните видове възобновяеми енергийни източници, кога е подходящо да изградим един вид или друг и съответно техните предимства. Обмисляме да почнем да се предоставят и услуги за различните типове финансиране извън европейските програми, било то кредитно финансиране или различни други финансови инструменти, които подпомагат внедряването на мерки за енергийна ефективност, както за гражданите и в частност за бизнеса. Благодаря. Отново сме заедно в Световния ден на енергийната ефективност. По случайно се случи така, че провеждаме нашия вебинар в Световния ден на енергийната ефективност. Ще поговорим наистина, както разбрахме, за центровете 1 обише и тяхната роля в подкрепата за обновяването на жилищния сграден фонд в България. Поканили сме днес двама панелисти. Председател на управителния съвет на Сдружение на собствениците на многофамилна жилищна сграда, кандидатствала по последната програма за сградно обновяване в плана за възстановяване и устойчивост, както и Цвета Наньова, която е изпълнителен директор на българско-австрийската консултантска компания и
Българо-австрийската консултантска компания е една от малкото фирми в България, която предоставя услуги за подобряване на енергийната ефективност в многофамилните жилищни сгради управлява и контактна точка от центъра от типа 1 гише в София. Ще оставя на Цвета и на Едуард да кажат няколко думи за себе си и ще започнем с въпросите, които сме подготвили. Цвета, може да започнеш. Мютната си само, извинявай. Добър ден отново на включилите се в днешната ни среща. Ние сме широко известни в тесни кръгове, доколкото ние се наричаме Център за комплексно обслужване. И аз, за да се представя кои сме ние, накратко ще направя разграничението между това, което господин Стойков представи като обслужване на едно гише и това, което ние предоставяме. Тъй като ние сме частна фирма, ние можем да си позволим да предоставим целия набор не само от информация, но и от услуги, които са необходими на собствениците в многофамилни сгради, за да участват в програми с публично финансиране. А какво означава това? Както знаем, и по първия етап на програмата по плана за възстановяване и устойчивост и във втората, от собствениците се изискваха да направят една подготовка, която изисква компетентности и опит, каквито собствениците не е задължително да притежават, защото това се върши от хора по занятие, каквито сме ние. А те трябваше да кандидатстват с сдружение на собствениците, формирано с техническо енергийно обследване, а пък във втори етап и с вече ангажимент за 20%. Като във втори етап за кандидатстване беше още по-сложно, защото част и от функциите на общините по първия етап бяха прехвърлени отново на собствениците, които трябваше сами да се организират някакси. Та, с две думи в обобщение, ние предоставяме целия набор от не само от информация, но и услуги, които са необходими на хората да кандидатстват в такава програма. Беше споменато, че изискванията са сложни, те са не толкова сложни, но за човек, който за първи път се сблъсква с тематиката, определено представляват сложност, но по-нататък в разговора може би ще стане дума по-конкретно какво са тези услуги и какви бяха най-големите трудности на хората, с които пък ние се помагахме и решавахме. Благодаря, благодаря, Цвета. Сега Едуард направо ще започна с задаването на първия въпрос като председател на сдружение на собствениците. Това, което ни интересува е да опишете от вашата гледна точка процес по кандидатстване в програмата за сградно обновяване. Наистина от вашата гледна точка, беше ли лесно за подготовка и ориентация или пък точно обратното и получихте ли от някъде помощ в процеса и ако да, откъде? Просто наистина искаме да видим мнението на обикновения гражданин, който се е заел с нелеката задача да подаде документи за кандидатстване. Да, благодаря. Само първо да започна с едно уточнение. Аз съм домоуправител на една сграда в центъра на улица Иван Вазов. И всичко започна с един приятелски разговор, в който един приятел ми каза, знаеш ли, че пак ще има програма за безплатно саниране, нали? Както е позната в нашите ширини. И аз казах ми, що пък да не пробваме. И там тръгнах да търся информация, никъде не намирах.
И разбрах, че трябва да се направи сдружение и съответно свикахме събрание, решихме да направим сдружение, за което съответно трябваше да направим банкова сметка, да издадеме булстат и то беше като една регистрация на фирма, все едно. И това да го направим с 16 собственика, от които някои живеят в сградата, други не. Беше доста трудно и това беше само за учредяване на сдружението. След това оттам нататък нямаше дори откъде да намеря бланки за кандидатстване. Сайта на МРРБ е като всяка една администрация, т.е. ако трябва да отидеш на някое гише, ти не знаеш на кое гише да отидеш. Дори да отидеш, ти не можеш да се разбереш какво искаш, за какво се бориш. И така и устроени сайта на МРРП. Тоест аз търсих бланки, за да кандидатствам. Бланки не намерих. И бланки ми даде фирмата, управителя на фирмата, която ни направи енергийното обследване, техническия паспорт и техническото обследване. И човек каза, бланки няма, тъй че ще ти дам бланките, с които разполагам. И всъщност бланките бяха от миналата вълна, която е била 2015-2016. Но сроковете бяха много кратки и всъщност ние почнахме да попълваме тези бланки, с които разполагахме. Попълнихме ги, входирахме ги, което беше също много интересно. И след входирането се запознах с госпожа Пашова от община Средец, на която искрено и благодаря, защото ако не беше тя да се виждаме лично и да разговаряме и тя да ме напътства, ще се бъде още по-трудно. След което бяха ни приети документите от деловодството и след това тя ме запозна с заместник-министъра Петков, с който също продължихме работа, на който също съм му искрено благодарен, защото и двамата души, които срещнах в общината, Заместник кмет, не заместник министър. заместник кмет, извинявам се, и двамата души, които срещнах в общината и така работихме абсолютно наравно, аз бях много изненадан от подкрепата в взаимната ни работа. От МРРБ ни върнаха документите за 5 поправки, които поправки бяха доста малки, но оправихме ги и така. И накрая всъщност се оказа, че имаме много по-малко точки, отколкото реално е чертата. Чертата на 115, мисля, че доколкото гледах резултатите, ние имаме 74. Междувременно аз положих всичките усилия да се информирам, т.е. ходих на една среща, която беше организирана в столична библиотека. Тя беше между Столична община и МРРБ. Там стана ясно, но 10% ясно. Общо ето това е и направих една пътека от сградата, в която живея, до общината. Сигурно съм ходил над 30 пъти. В същото време, като домоуправител, най-големия проблем беше, че аз не разполагам с информация, а пред съкооператорите и хората, с които живеем заедно, трябва да дам някаква информация. Те искат информация, те ме питат за какво ги даваме тия пари, особено в началото, когато трябваше да се съберат огромна сума пари за изготвянето на енергийното обследване, техническия паспорт и всичките документи за кандидатстване. Хората някакси с недоверие даваха парите, защото това са просто за тях едни хартийки, те нямат стойност. Много усилия ми костваше да ги убедя, че всъщност това са нашите документи за кандидатстване и тях ги разбирам, тъй като аз също съм участник в тази програма. Другото, което виждам като един много голям проблем е недоверието на гражданите и изобщо на обществото в европейските програми, в това как парите се усвояват.
И по тази причина, според мен, ние ще имаме много голям проблем с кандидатстването ни на следващия етап, който е 20 на 80, тъй като подаването на документи този път беше много лесно, защото господин Петков ми изпрати необходимите бланки, този път по европейски стандарт, тъй като старите трябваше да ги пренаписваме, защото аз бях използвал стари. После се оказа, че има нови някъде по средата на сроковете. Пренаписахме всичко, подадохме с новите бланки. Та в момента нашето кандидатстване не беше лесно, просто попълнихме 5 документа, пак минахме през 2 събрания, но недоверието в това, че ако се класираме, всичките ремонти ще бъдат направени с необходимото качество, защото качеството в момента го виждаме пред нас на улица Шишман. То е ясно на всички, е видимо за всички. По същия начин ние нямаме доверие, че общината като изпълнител ще свърши качествено работата и фирмите, които ще бъдат свикани за извършването на тази работа, ще си свършат работата качествено. И другия най-голям проблем, който ние виждаме, е, че ние нямаме никакъв контрол върху тези фирми, т.е. ние ако видиме нещо нередно, ние нямаме как да влияеме върху изпълнението. И това е мнението, не мое, това е мнението на всички съкооператори, които го коментирахме на последното събрание преди да подадеме документи за кандидатстване. Това е кратката версия. Благодаря ти. Благодаря ти за кратката версия. Моля. Сигурен съм, че може да получим и много по-дълга версия. Сега бих искал да задам един въпрос към Цвета. Ние сме подготвили няколко въпроса и към двамата, но интересно е как протече първият етап и от какво бяха породени наистина редицата жалби, които се получиха за класирането на последните няколко стотни сгради, които ще получат безплатното саниране. Наистина, как протече и какво е мнението, как протече кандидатстването и какво е мнението на един експерт по темата? Това е въпроса ми към Цвета. В професионалните общности за нас беше предизвестен резултата, защото се очакваше да има с пъти повече кандидати, отколкото са възможностите на резервирания ресурс. И то така се и получи. Очевидно, че по-малко от 800 сгради като са одобрения, има над 3000 кандидата. И тук, като добавим липсата на информация, недоверието по принцип на хората в институциите и противоречивите сигнали от страна на министерство и най-вече от политици, и резултата е този. Сега ние и аз в частност многократно имахме възможност в тия месеци на дебати да изразим точно обратното на така популярното вече мнение, че е било много нечестно кандидатстването. То е нечестно за това, защото на хората не бяха изяснени предварително условията. А пък те не са задължени да се запознават в детайли с насоките. Очевидно, нямаше достатъчно информация и хората не разбраха, че този път е много по-честно от предишния път. Защо? Защото този път имаше предварително обявени критерии. Сега, критериите не бяха много справедливи, дотолкова, доколкото даваха преимущество на по-големите сгради. Което от една страна, от социална гледна точка, сигурно е някаква степен, някой би казал справедливо, доколкото в големите сгради с 100-150 собственика, очевидно организацията на процеса е много по-сложна и те имат нужда от по-голяма подкрепа. От друга страна пък не е честно дотолкова, доколкото през 5 години се хвърлят едни 1 или 2 милиарда
в пространството по схемата първи дошъл, първи обслужен на 100%, платено от всички преди български, а пък сега европейски данъкоплаци, за сметка на 66 000 многофамилни сгради, които се нуждаят от обновяване, и 1 200 000 еднофамилни, които имат същите нужди. Тоест, несправедливостта беше това, че давайки на 100%, очевидно ще има много недоволни и малко облагодетелствани щастливци. От друга страна пък, все пак тези критерии бяха предварително обявени, но хората бяха подведени с това, че има резервирани бюджети за общини, което също беше подвеждаща информация, защото това беше таван на сумата, която може да получи една община, и то пак беше направено от гледна точка на някаква справедливост, за да не отиде целият ресурс в много малко общини. Но липсата на информация и противоречивите скандали доведоха до ситуацията, в която сме. И основната причина в крайна сметка е това, че няма една постоянно действаща програма, на която предварително са обявени условията, дългосрочно действаща, да има предвидимост, хората да знаят, че ако не днеска, но са си направили технически и енергийни обследвания, ще могат да ги използват в обозримо бъдеще или по-нататък, да са известни условията, дори да е с намалена грантова помощ, както се очакваше още 2020 година, да се направи пътна карта, така че поне до 2030 година да се знае какво може да очакват хората, бизнеса. Нали? И не на последно място, макар и дълго, но държа и това да го кажа, инвестиционният проект по плана за възстановяване и устойчивост стартира без да са проведени двете абсолютно необходими реформи. Едната свързана, особено в модел вече на съфинансиране, двете абсолютно необходими реформи, които са записани и трябваше да бъдат досега вече действащи, изпълнени, са свързани с обслужване на едно гише, за да могат собствениците да получат цялата необходима експертиза, а не да се чудят, както каза Едуард, нали, на коя врата да почукат и какво, и как да се организират. И другото е свързано, разбира се, с улеснен достъп до кредитен ресурс, защото нечестно е, т.е. сменихме едната на несправедливост с друга. Преди давахме по първия етап 100% на всички, на тези, които имат и тези, които нямат в една сграда, а сега даваме само на тези, които имат. Защото трудно можем да очакваме, че в една сграда, пак казвам, с 100 собственика, всичките 100 собственика могат да разчитат на спестявания, за да осигурят своя дял от 20% съфинансиране. Това са основните причини, които никак не са и малко. Благодаря за обстойния отговор. Аз бих включил и заработването на дефиницията за енергийна бедност като нещо ключово за кандидатстването, защото наистина трябва да намерим инструмент за осигуряване на тези допълнителни 20% за хората, които не могат наистина да си позволят. Как ще намерим тези допълнителни средства? И в тази връзка... Ние някакви дефиниции приехме, но не определихме поднормативната уредба, която трябва да определи кръга от хора, които да я получават тази помощ, както и да се намерят източниците на финансиране, а пък във всяка сграда, както знаем, има и такива хора. Да, да, напълно. Реформата беше направила, дефиниция вече имаме, но не е заработила. Нека така да го кажем все още. И в тази връзка искам да попитам какви бяха основните разлики, и двамата искам да ви попитам, какви бяха основните разлики между етап 1 и етап 2, и какво трябваше да направят некласираните сгради, и какво все още могат да направят, защото видяхме поредното увеличаване на срока за кандидатстване. Некласираните сгради какво трябва да направят, за да бъдат включени в втория етап?
Същите ли са документите, различни ли са документите? Едуард спомена в началото на неговото представяне, че е сравнително лесно да се кандидатства по втория етап, за кандидатствали вече по първия етап, но как седи пък и въпроса за хората, които те първа искат да кандидатстват и които не са кандидатствали по първия етап по програмата? Нека да коментираме ситуацията тук. Не знам кой би искал да почне, може би Цвета вие. Има съществена разлика между първия и втория етап, която мисля, че не се осъзна достатъчно от, на ниво министерство и общинските администрации и собствениците така бяха оставени пак сами да се справят с ситуацията. Каква е съществената разлика? Това, че на първо място, че част от отговорностите на общините бяха по първия етап, сега бяха прехвърлени върху собствениците, защото те, за да кандидатстват с поет ангажимент от 20%, трябва да отговорят на няколко въпроса, които те могат да ги направят само ако имат някаква консултантска подкрепа. Защото ако в първия етап те, след като внесат заявлението за кандидатстване, общината имаше ангажимент да изготви бюджет и да дооформи, да провери документите, да ги дооформи и да ги подаде към министерството. Сега, за да, очевидно, хората няма как да поемат ангажимент за 20%, без да знаят 20% от какво. Тоест, дори тези, които бяха кандидатствали по първия етап, ние ги съветвахме, ако се обърнат към нас да ги подпомогнем за кандидатстване по втория етап, ние ги съветвахме да си вземат от общините бюджетите, да ги разгледат, да си разгледат енергийните обследвания, или ние го правихме съвместно с тях, защото те първо се откриваха проблеми за собствениците, защото в първия етап може да не са разбрали, и това е често срещан случай, че им е предвидена примерно цялата дограма за смяна. Сега обаче, когато те трябва да плащат 20% и след като ние им изготвим бюджета или разгледаме бюджета, който е изготвен от общината, разясним го на собствениците, консултираме се с тях, обясним им какво е заложено като пакет от мерки и те казват, ама ние не искаме да ни се сменя дограмата, защото нашата дограма отговаря на сегашните изисквания, което налага изготвянето на нов енергиен сертификат. Това е един е често срещан проблем. Другият е свързан с това, пак казах, че за да могат да се справят собствениците с ангажиментите, които преди това извършва общината, те трябва да си намерят някой консултант, но те трябва и да знаят какво да искат от този консултант, защото, както каза пак домоуправителя, много често те не знаят даже какво им е необходимо. И за да се подготвят за това кандидатстване, действително трябва да намерят тази помощ. Та, основният проблем беше даже и по тези, които вече имат техническо енергийно обследване, сдружение и искат да кандидатстват във втория етап. Това, което пък ние правихме, от една страна подпомагахме собствениците за уточняване на бюджетите, разпределението на сумите между тях, за да могат те да постигнат информирано съгласие за участие със съфинансиране, но от друга страна подпомагахме общините, защото за да образците на документи за споразумението, което трябва да сключат между общините и собствениците, формулярите за декларациите за наличие на средства или решенията на събранията с новите точки. Всички тези документи бяха принесени от първи във втория етап, а те са неадекватни. Ние имахме този път и ролята на ОНС брокер, така да се каже, на равно разстояние между общинската администрация и хората, посредничехме. И не случайно, между другото, аз все пак искам да се похваля. Да се похваля с цел да насърча хората да търсят услугите като нашите, когато първо, за да могат да стигнат до информирано решение, дали искат да кандидатстват, но и за да преминат по-лесно през този процес. Защото в София има
някъде 60-65 заявления този път, 45 от които са преминали през нашия офис и нашите консултации. А ние работихме само с няколко, с ограничен кръг районни администрации, които потърсиха нашето съдействие. Такива услуги са ефективни и действително една от препоръките в бъдеще да се развие, както е предвидено и в реформата, тази услуга. Нали? Между другото, това е един проект, в който Share Enough Plus, който започва и в който ние сме участници, бих искала да насърча чрез вас, чрез За земята, може би да направим едно партньорство за бъдеще и тези, които проявят интерес, да се включат още от, в началото му за изграждане на мрежа от такива центрове за комплексни услуги, защото действително е много полезно това. Ами аз, както казах, кандидатстването по първият етап беше много трудно. Кандидатстването по втория етап от гледна точка на бланки беше много лесно, защото бяха 5, просто ги попълнихме и ги подавахме. Но тук, както казва Цвета, ние не знаехме за каква сума трябва да дадем пари. Тоест, каква е сумата, каква е оценката на енергийната ефективност, която трябва да постигнем. И отворих документа, който имам изготвен от фирмата, и вътре пише някъде от сорта на 116-117 хиляди. Четеме какво описва, и всъщност това е само изолация. Изолация на покрива и изолация отвън. Обаче дали ще се прави ремонт на покрива, дали ще се оправят стените преди да се сложи изолация, това не го пише, а всъщност трябва да се направи. И тогава не помня по какво стечение на обстоятелствата, и аз достигнах до българо-австрийската константска фирма или агенция. Не знам. Компания. Компания. И всъщност се оказа, че в общината инженери са изготвили всичките съпътстващи работи, които трябва да се случат преди да се сложи тази изолация. И се оказа, че сумата не е 116, а е близо 300 хиляди. И за това се наложи да свикваме второ събрание. И всъщност липсата на информация и изобщо това, че аз въобще не знаех, че има такова изготвено КСС в общината, стига до там, че трябва да разкарваме хората, да си говориме наново, да мислиме наново и така нататък. И това беше също голям проблем. И изобщо това, че аз не знам фирмата реално тя какво е описала, защото аз не разбирам от тези работи. Аз съм авиоинженер, мога да ви кажа на какъв самолет да се возите и какъв да не се возите, но не мога да ви кажа каква енергийна ефективност трябва да направя на моята сграда в момента, нашата. И може ли аз... само, извинявай да те прекъсна, да кажа, че по принцип в случая енергийното обследване и паспорта са правени от друга фирма. А ние всъщност, понеже предлагаме услугите в обема, в който са необходими, та в случая ние работихме с документите, които те вече имаха изготвени, и ние просто по препоръка на общината бяха изпратени при нас и ние стъпихме на това, което имат, за да може да им помогнем да се доработи в степента, в която е необходимо, нали, това с необходимите разяснения, какво имат, какво нямат и с какво трябва да си допълнят документите, което е много важно всъщност отново да се ползват такива услуги, консултантски във втори етап, за да може действително дори и друг да е подготвил енергийното обследване, просто да получат необходимата консултация, за да си дойдат нещата на мястото, както се е случило при тях. Ами аз те мисля, че имат и нашите... решение. Да. Да, аз мисля, че и нашите документи така са попаднали при вас, и заради това се свързах с вашата колежка Красимира. И всъщност след нейната намеса аз разбрах за изобщо КСС-то, което е изготвено от общината. Коментирахме го с кооператорите, и
и така и подадохме документи. Но това беше, ако не беше връзката с вас, не знам какво ще се случи. Щяхме си разсъждаваме над една сума, която е три пъти по-малка. Благодаря, Едуард. В обобщение само бих те попитал отново теб, от твоята гледна точка, какви бяха най-големите слабости наистина на настоящата програма, най-местата, където не можехте да се справите наистина, където трябваше да потърсите помощ. Съвсем накратко, моля те да ми отговориш какви бяха най-големите слабости на програмата, на настоящата програма от твоя гледна точка. Ми, най-голямата и основна е липсата на информация, тъй като желание има, наистина желанието на хората е огромно. Тоест, обаче липса на информация, да. А другото, което е, имаше едни такива технически изисквания, които бяха много трудни за постигане, като например да се попълнат квадратурата на апартаментите по нотариален акт. Тоест аз трябва да изискам на 16 човека нотариални актове, защото те са различни от различни години и ако не ми беше помогнала общината в този случай, по никакъв начин аз не мога да попълна този документ. Аз не мога да взема 16 нотариални акта, първо, защото собствениците не са около мен. Такива детайли имаше много трудни и другия голям подводен камък е липсата на контрол, за който споменах, и липсата на доверие в институциите, съответно европейските програми, финансирането по европейски програми и защо като цяло липса на доверие. Да не ви казвам какви неща съм чувал от кооператорите, нали, те ни лъжат и така нататък, което е абсолютно факт, аз ги разбирам. Но аз няма как да ги убеда в обратното, тъй като аз не разполагам с информация. И така, и общо дето е един малко омагьосан кръг, в който някак си лека по лека се върви напред. Ще видим докъде. Благодаря ти за разяснението. И сега последния въпрос, преди да преминем към въпросите от публиката. Последният въпрос ми е към Цвета. И той е какво е подобрението и дали въобще има някакво подобрение в настоящата програма за сградно обновяване, в плана за възстановяване и устойчивост спрямо предходните, спрямо националната програма за енергийна ефективност в многофамилни жилищни сгради, която предшестваше тази настоящата и разбира се предшестващите я програми, защото се спомена, че в периода между 2009 и 2012 по друг начин имаше програма, която по друг начин функционираше. Та наистина има ли подобрение? Вървим ли към подобрение или точно обратното? И какво наистина трябва да се направи, за да почувстват гражданите? Наистина едно улеснение към това цялото кандидатване, за да може да върви целият процес гладко. Какво би трябвало да се случи според? Аз отново ще кажа, че за нас има подобрение до толкова, доколкото все пак критерии за избор, а не първи дошъл, първи обслужен, определено е по-добрия подход, защото всеки можеше да си изчисли какви са му шансовете на първия етап. Сега, това, което Едуард казва, че е липса на информация, аз отново пак ще кажа, че не е само информация, а това е експертиза. Това са услуги, които са въплащават висококачествен труд, който се върши срещу заплащане. Ние сега го правим по силата на един европейски проект, защото иначе едва ли бихме си го позволили, защото от това не може да се живее.
грубо казано, хората не осъзнават необходимостта от тези, в смисъл, те ги оценяват, когато ги получат, но няма нито традиция, нито нагласа да се заплащат тези услуги. А без тях няма как да се получат нещата. Другото, което го считахме за положително, да ново бъдеще да се развие, да не стане хотели получи, получила с как сега, нали, защото тази реформа One Stop Shop трябва да бъде проведена. Значи, жилищната политика е местна политика. Трябва във всяка една община, не както сега 27 точки има създадени, които да информират. Първо, информацията никак не е достатъчна, защото тези 27 областни информационни центрове ще имат един човек, който между 20 или 30 други европейски програми ще консултира и това. Той не би могъл да го свърши на нивото на услугите, които са необходими, за да се случи това. Още повече, трудно може някой от горно надолнище да отиде в областния град, за да получи някаква консултация. Не е добре така. Това би трябвало да подлежи на корекция, но самата идея да има такава реформа, да се създават такива центрове за обслужване е добро решение. Другото добро решение, както казах, е да има критерии, за да може всеки да знае какво се случва, но да има една постоянна програма, за да има прогнозируемост, да има предвидимост, за да може хората да знаят в бъдеще, а не сега, нали, да се чудят, ето, както тези, които не са класирани, ако обжалват, нали, получат повече точки, какво ще се случи с тях? Ами нищо няма да се случи. До следващата порция от 1 милиард, когато и да дойде той. Така че има движение в правилната посока, но за съжаление то е толкова бавно, че не знам, и може би действително така трябва и ние да сме по-настойчиви, имам предвид и потенциалните бенефициенти и професионалните общности, просто да изискаме от правителството и власти мешките действително да тръгне тази постоянно действаща програма. Нуждите са огромни, но няма да се случат нещата от само себе си. От една страна е One Stop Shop, а от друга страна е и необходимостта да има действително достъп до на преференциално кредитиране, soft loans, механизмите, които ги има навсякъде другаде, само ги няма в България, които са заложени, между другото, и те за светлото бъдеще, декарбонизационен фонд и така нататък, но трябва по-бързо да се случат тези неща, за да може и хората да имат повече доверие. Ще си позволя само последно изречение по отношение на контрола. Исках още от 9 да кажа, понеже Едуард няколко пъти го спомена като проблем, и то България контрола и липсата му по-скоро си е така, нали, характерна черта на нашата действителност във всяка една сфера на обществено-економическия живот. В случая обаче, особено когато вече говорим за съфинансиране, собствениците не трябва да са наблюдатели, странични на процеса. Те имаха на правомощието още в програмите с 100% да се искаше техния подпис, за да бъде извършено плащането, но тогава пък проблема беше, че идва фирмата и казва, айде на Харизанкон, нали, и така нататък, нали, какво толкова, подпиши ме да си получа парите, че няма да ти го довърша. Сега, когато вече собствениците са с инвеститори, те имат не само правото, ми задължението да участват в този контрол, защото финансовите корекции после са за тяхна сметка. Така че ние, като център за комплексно обслужване, ние изпълняваме и такива функции на инвеститорски контрол,
нали? Но най-малкото ги съветваме хората да си прочитат задълженията, които имат по споразумението с общините и насоките за кандидатстване, да осъзнаят факта, че те ще са носител на финансовите корекции, ако нещата не се извършат както трябва. Ако не знаят какво трябва да правят, да се обърнат към такива като нас, но във всички случаи да участват пълноценно в контрола по изпълнението. Това е действително нашата важна препоръка за изпълнението и виждам, че един въпрос или той сега ще се в последната част ще им отговаряме за това, че общините са раздули средствата да отговарят сега или малко по-късно? Ами нека да въпрос отговорим има сега. Във форма. Само да кажа, че аз със сигурност ще използвам вашите услуги. Само да се класираме. Да, ще ви класират. Ние с удоволствие ще го направим, защото изпълнението е не по-малко важно от, нали, от кандидатстването е по-важно, разбира се. Пък, между другото, това, че са малко известни първите програми, които първоначално бяха с 50, после с 25%, и никой не чу за тях, беше именно това, че когато хората участваха с пари и с наша подкрепа, те наистина упражняваха ефективен контрол и нещата се случиха по начин, защото знаем, че в България се чуват само лошите новини, нали? Но хората и до ден днешен, нали, нямат проблеми с това, което беше направено, така че контрола му е майката. И аз действително ви пожелавам действително успешно да приключи, за да са доволни хората и така се гради и доверие. Та по отношение на въпросът е свързан с това, че в първия етап много от общините заложиха максималната стойност от 300 лева на квадратен метър и по този начин много от тях не се класираха. Много от сградите не се класираха, защото загубиха точки по критерия ефективност, който беше много важен. Сега, това наистина е една много лоша практика, защото там предимно кандидатстваха големи сгради, при които е абсурдно сумата да е на 300 лева, на максималната сума. Поред причини, включително и за това, че половината от дограмата вече е сменена, няма необходимост, и при големите сгради единичната цена варираше между 230 до 250 лева на квадратен метър, спокойно, с резерв, и качването и на 300 лева действително е по-скоро злоупотреба. Това обаче сега едва ли се е получило, не вярвам да се е получило, просто защото сега видно и от кандидатствалите 290 сгради, това са малки сгради, защото средната инвестиция е 500 000 лева, което значи, че това са сгради с по 10 до 20 собственика. Това като правило са сгради с дървен скатен покрив, който поема доста средства. Така или иначе, единичната цена на квадратен метър е доста по-висока и за тях 300 лева даже може и да не е достатъчна. А освен това, хората, когато трябва да плащат 20%, поне нашия опит показва това, а те си отварят очите, питат, разпитват, искат преработване на бюджетите, ако идват с бюджети от първия етап. Така че хубавото на програмите със съфинансиране е, че публичният ресурс се харчи доста по-ефективно. Благодаря за отговора. Виждам, че имаме още един въпрос в чата. И то е: какви са впечатленията ви от прилагането на новия принцип на Европейския съюз за ненанасяне на значителни вреди в етап 1 на програмата? Разбира ли се от участниците по веригата риска от увреждане на хабитати и видове защитени птици и прилепи при обновяването на сгради и нуждата от спазване на мерки, като например съблюдаване на периода за гнездене? Предполагам, към Цвета, към вас е въпроса. Ами, сега в първи етап има предвидена, то е по изискванията на директивата, има предвидена една процедура последваща за тия, които са одобрените, но аз бих казала, че тук риска е минимален да има такъв проблем, просто защото това като правило са сгради в големите градове.
където трудно, или поне ние в 15-годишния си опит в обновяването на многофамилни жилищни сгради не сме срещнали такъв проблем. Аз лично мисля, че не е много релевантен. Може би като тръгнат схемите за еднофамилните сгради, там по-скоро, нали, може да се появи евентуално, но тук това не би трябвало да е проблем. Благодаря, благодаря за отговора, благодаря на панелистите днес, на участниците, на Цвета и на Едуард. В тази връзка с последното Цвета, което казахте за обновяването на еднофамилните жилищни сгради, това ще бъде тема на енергийната ни конференция, на един от дните на енергийната ни конференция следващата седмица, енергия за хората, между 12 и 14 март ще се проведе. Тя ще говорим за нуждата от обновяване и на еднофамилните жилищни сгради. Ще поговорим пак за енергийните центрове от типа 1-6 и за тяхната роля. Така че, ако имате интерес, следете каналите на За Земята. Сега съвсем накратко бих искал, преди да се разделим, да пуснем едно видео за предстояща изложба на тема енергийна бедност, която ще организираме в България с партньори от мрежата на Friends of the Earth в Европа, където миналата година снимахме доста кадри и от България. Така че в следващите няколко месеца ще имаме специална изложба по темата за енергийна бедност също. И просто искам да ви пусна краткото промо видео, което миналата седмица, с което миналата седмица открихме изложбата в Страсбург, в сградата на Европейския парламент. Какво се нуждаете още в дома си? Какво искате да се направи и какво нямате? Ако ми искам да се направя къща, нямам къща, мисля, че какво живее. Най-важното е къща. Тук мерки не взимам. Сайванта тук. Няма как начин. Helen Hansel was able to win any competition she took part in. Да, благодаря много на всички, които се включиха в вебинара и на панелистите, които успяха да ни представят случая от двете страни, и на човек, който е минал през процеса и на такъв, който спомага за по-лесното му случване. Надяваме се за бъдеще да има все повече сгради, които успешно да преминат през процеса и проблема с енергийната бедност, който в България е най-силно изразен в Европейския съюз, да бъде намален и хората да могат да си позволяват топли домове. Ние ще продължаваме да работим по следенето на публичните средства и тяхното по-достъпно разходване.
този повод ще ви кажа, че ще ви изпратим запис от тази среща и също така една анкета, в която можете да ни кажете дали това беше полезно за вас като информация, дали сте променили мнението си по въпроса или се чувствате една идея по-информирани за следващи стъпки, които да предприемете по темата за сградно обновяване и също да дадете обратна връзка как може да подобрим провеждането на вебинари. Благодаря на всички, благодаря и за въпросите, че така направиха по-ползотворна тази среща и дискусията и на Светослав за модерацията. Виждам само един последен коментар, който ще прочета преди да закрием. Че от радости на Славкова, че в началните документи за кандидатстване, които е гледала, декларацията от Сдружението на собствениците, че ще се спазва принципа за ненанасяне на значителна вреда, се спазва. Дано наистина е така и не само гледаме социалния елемент, а се съобразяваме с биоразнообразието, без което не можем. Е изключително важно да поне намалим темповете, с които го губим. И да, всичко да се случва в синхрон с природата и човешкото развитие. Благодаря ви отново на всички. До нови срещи и следете каналите на За Земята за информация относно предстоящата конференция Енергия за хората. Благодаря за поканата. Чао, всичко хубаво. Благодарим. Чао, лека вечер.